Мнозина са онези, които се опитват да опорочат датата 3 март. Именно поради тази причина днес тук няма да видите различно от български флагове. Защото ако не бяха стотиците хиляди български опълченци и бойци, до тази свобода нямаше да се стигне. И 3 март продължава да е кулминацията на борбата и на българския национализъм. Докато на 3 март продължава да кърти в сърцата и в душите, защото ние помним, ние почитаме и ние никога няма да забравим героичния подвиг на нашите предци.